това гърневи е баба мамата на всичко в момента. Да, бе, тя не върви сигурно. Да, ти спира върви. А ако го махнеш или ако го смениш? Ма не, да се чува за няколко. Сега не тръгнеш пак назад, ще ти се мама. Той тук ще върти. Изчакай. Виж, ще я тръгне. Пак ли ще младиш?